този невероятен пролетен ден. Сипал съм си една вода, да не съм капо, и викам да се включа. Защото напоследък не мога смогна. Информационното цунами е огромно. Бият в Украина, в парламента, в Калфланд, в Фергенът. И то кое по-напред? В Украина войната продължава вече почти 2 месеца. Русия се затруднява с превземането и не знам какво става. Да пуснат нафта на 1,80, ще я превземем за 2 дена с пътя. Марш ще направи една бензиностанция в Мариупол и колоната ни стигне до Одеса. Няма да има отде да минат танковете. Да виж как ще им изнесем държавния резерв с балканчета. Изключително интересни бяха дискусии. Дали да пратим военна помощ на Украина? И си викам така. Кое да пратим, бе? Изтребителите, дето ги чакаме, може да си пратим подводницата. Слава! В смисъл, не точно да я пратим, ами да дойдат с репатрака да се изтеглят. Ми да, той къде е Одеса, бе? Ще дойдем да бутнем малко. Разбира се, че мога да им пратим помощ. Ма няма да е военна. Можем да им пратим пътна помощ. Ама само ако застрахователната им полица го позволява. Майко! Ще пратим, ще пратим. Нали знаете? Баба от село праща домати, краставици, кашкавал, сирене, месо, ракия, плодове, цветя, яйца. А баба ти от София ти праща много поздрави. Може ние да ги помолим, те да ни пратят няколко снегорина. Че тъй като гледам, зимата пак на изненада. Ма той път ще е през април. Ало, сняг през април, майко! Ало, щом буквата Р присъства в името на месеца. Не се изненадва, ако ти настръхи газа. Ми да, 1876 година. Нашите като са дигали априлското въстание, снега ги е попилял. Но в крайна сметка успяваме да извоюваме свободата през 681 година. Какво? Ко ми се смеете, бе? Така казаха Фергенът. България се освобождава 681 година. От Хана Спарух, а история славянобългарска е написана от Иван Вазов. Ко се смеете, бе? Кое не ви е ясно? Не знаете ли? Включил я в цикъла Епопея на забавените. А вие ми се смеете. Много смешно. Затова ли Кирил и Методи дадоха животите си на шипка, за да се подигравате? Друго, което научих от Ергена, е, че Яна Карейна е писал Пушкин. Майко! Хвани я едната, удари другата. Я помню чудно и мигновение. Передо мной явила стъй, как мимолетное видение, как гений чиста и красота й. Е казал Толстой, докато е гледал последния епизод на Ергенът. То била сценария, ама такъв сценарий Стивън Спилбърг не е виждал, е братче. Горкия Ерген, завалията. Той не е случайно се е пуснал на борсата. Аз му съчувствам на момчето. След това предаване не на борсата, ами направо телк трябва да си изкара. То да издържиш толкова време в този курник, трябва да ти се брои поне за 75% инвалидност. Горкия, много мило. Няма що. Айде, че оглупях само докато говоря за това нещо. Абонирай се за нашия канал, за да не те пребием. Цъкни палец нагоре, остави коментар, за да не те пребием.